Поздравявам от София Иван и моята братовчетка Живка. Ама братчета ли? Другари роти, команди, я ми билета разпиши за 2-3 дена отпуска. С нощи си писмо получих и от моето любе Лиляна. Лиляна болна легнала. Та после войника заплака цялата рота разплака. И старшината съжали и там билета и разписа. Право в селото я слязох, камбани тъжно биеха, а Лиляна църква водеха. Къде отиваш, Ляно, тези тъмни зандани, в тези тъмни ща? Право в сърцето ножа той заби и отихна и от сърце. А той при Лиляна той ходи добре се чуди.